Здравейте, вие сте с втори епизод, който някакси не продължи 10 минути както би трябвало, защото по принцип епизодите ми продължават по 10 минути. Или дори да е бил 10 минути, доста дълги 10 минути станах. По едно време изгубих кога и къде сме. Ще го закарам някъде и ще го убия. Където няма такива хора, къде да ме наръгат за пети път. Ще е хубаво, ще си прекараме доста добре. Ще те убия. Къде си, тук ли си? Къде отиде той? Пич, мисля, че се изгуби. Ох. О, не. Не, тъпа не мога да си пусна инвенторито. Пич. Ей. Ха-ха. Това е яко. Искам и аз да си купя такива. Искам да взема това кралство. Пич, ако нямаш против, ще убия човек до теб. То... Пич, Ей, ще сече, че се опитвам да те убия, бе. Извинявай, но в момент... Мисля, че не трябваше да става така. Пет пъти. Чакайте сега, ще си лол на играта. Аз не знам какво да правя изобщо. Пък имам чувството, че трябва да заобиколя. Първо правило, не убивай никого в града. Пич, не мисля, че така трябва да си миеш косата, или главата, или там, каквото си миеш. Искам да излезе от тук и да видя дали мога да ограбвам хора. Ще съм мародер отвънка. Сак. Нямам никакви оръжия всъщност, което е хипер тъпо. Вау, тук що си намерих две месо. Две парчета месо. Та игра си е удобна, има и може да се нахраниш. Макар че някакси никва. Няма цел. Което е яко. GTI. GTI няма цел. И е забавна. Оле, това село ще бъде ограбено.
Ще сваля оръжието. Видя само как върви в това село. Значи. Не харесваме те. Я, гоблини. Защо да не ми да ме убиха? Да, убихме. Доста трудна игричка. За човек като мен. Защото по принцип аз играя когато игри с цел. Примерно отиди до някъде, направи нещо, но сега без цел ми съм малко объркан. Винаги, както се казва, трябва да пробваме нови неща. О! That was... That is quite enjoyable. Сега се скача на топичната къщата. Хая. О! Ще съм с Assassin's Creed. Само, че където в Assassin's Creed. Не, прецаках си. I'm talking to you. Оле. Страх ме да го нападна, защото има много хора. Ще ме убият веднагически. Защо не може да се опитат да ме ограбят? Всъщност си е плюс, ако се избезикаш сях и отидеш при полицията. Кажеш, ограбиха ма. Съжалявам. Сега мога ли примерно да си влезна? Ей, два пъти. Това не беше честно. Трябва ми по-силно оръжие. От... Той е меч. Слаб. Защото той по принцип е някакъв никакъв. Уау. Скоро поговорка. Някакъв никакъв. Ли... Страх ме да пробвам. Who care? Сега се опитам да скача горе. Орките ме нерват, защото те са странни, силни. Некъде ходиш, пич. Вау! I'm feeling like a rap god, rap god. Може да се даде без ключалка. Значи, чакай сега, ще го пробвам. I'm talking to you, you're talking to me. Вау, това беше. Вау. Не! Е, поне вече знам как да щупвам. Сега ще трябва да се науча да чупа ключалки. И да ограбвам хора, като чупа ключалките на всички на врати. Да, о, да. Имаше къде да беше с... Дали ще ми кажат нещо? Не. Не бях аз. Знаете, да, господин полицай. I'm feeling like a rap god, rap god. My people says